хиляди години хората се молят пред образите на светците. Те изразяват своят зов за помощ относно здравето си и просперитета или изповядват греховете си и засвидетелстват своята вяра. На пръв поглед, иконите са просто изображения на святи хора. Има обаче такива, които излизат извън рамките на нормалното и обяснимото. Такива, за които се говори, че наистина са способни да сътворят чудеса. В това видео ще ви запознаем с едни от най-чудотворните български икони. Богородица Троеручица, Троянски манастир, Успение Богородично. Богородица Троеручица, наричана още Триръка, е основната светиня за поклонение в Троянският манастир. Иконата е от тип пътеводителка. Произходът й се свързва с чудото, случило се на свети Йоан Дамаскин през 8 век. Заради активната му позиция срещу иконоборческата ерес в Сирия, където живее и проповядва, император Лъв III го наказал. Тъй като Йоан не бил римски поданик, владетелят уредил наказанието да бъде изпълнено по разпореждане на халифа на Дамаск. Санкцията била отсичане на дясната ръка на Йоан. След молитви към Богородица, ръката му по чудодеен начин отново станала здрава. В памет на това събитие на някои икони се добавя трета ръка. Тази от Троянският манастир датира от 18 век и е копие на по-стар образец. Според преданието е донесена в обителта от атонски монах и произхожда от Света гора. Вярващият народ отблизо и далеч гледа на нея като на голяма Божия милост към българският народ, дарена в най-тежките години на робството. В анонимния летопис на манастира се съдържат и доста сведения за чудотворната икона. Иеромонах от Света гора на път за Влашко минал от тук. Той носил със себе си и една чудотворна богородична икона, дар за близките си във Влашко. Заинтригуван от вестта, че в Троянската планина отскоро се подвизава благочестив учелник с послушника си, светогорецът се отбил при него и прекарали заедно в постнически подвизи доста време. Народът отблизо и далеч се стичал за поклонение на светата икона, която показала немалко чудеса в троянските предели. Поради това, дълги години след посещението му, светогорският монах бил споменаван с добри думи. Като дошло време да продължи пътя си за Влашко, той оседлал коня, прекръстил се и тръгнал на път. Но не излязал още от двора, конят се препънал и паднал. В това духовникът видял Божият знак. Отложил пътуването си и се върнал с иконата при учелника. След време отново потеглял на път, но на същото място конят му пак паднал. Сега вече той разбрал, че това става, защото иконата не желае да напусне това място. Учелникът го увещал да остане, за да служат заедно на Бога, както види се и Бог желае. Но пътникът от Света гора жадувал за по-спокойни предели, далеч от турските произволи. С дълбок поклон и умилни сълзи, той се простил с иконата и отпътувал сам с Бога в сърцето си. Троянският учелник скоро привлякал още неколцина братя, които построили за чудотворната богородична икона малка дървена църквичка и започнали да служат в нея. Броят на поклонниците и заселниците нараствал. За тях построили килии и странноприемница. Така възникнал Троянският манастир. Славата на чудотворната икона на Света Богородица Троеручица се разнесла на длъж и шир, защото непрекъснато дарявала изцеление на идващите с вяра при нея. Болни се изцерявали, прокажени се очиствали, неми проговаряли, разслабени прохождали, на всеки за всичко помагала. И не само на верните, а и самите турци не изоставяла, когато прибягвали към нея с вяра в помощта й. Свети Мина, старинен храм Света Петка и Обрадовски манастир. Чудотворни икони на Свети Мина се намират в старинен храм Света Петка, София, и в Обрадовския манастир, който носи името на светеца край София. Свети великомъченик Мина, Котоански, от Египет, е загинал за Христовата вяра през 296 година. През 11 век на мястото на Обрадовския манастир е имало голям манастирски комплекс с 40 параклиса, множество манастирски сгради и духовно училище, както и метох на Света гора. При прокопаването на коритото на река Владайска са открити основи на сгради, а по-късно реката дълго време е носила киримиди, камъни и тухли.
През 1927 година селяни се натъкват на останки на древния манастир. Скоро след това той е възстановен. Египтянин по произход, свети великомъченик Мина е служил в армията от Котоанската област и изповядвал християнската вяра. След като римските царе издали указ да бъдат избити всички християни, той се оттегли от армията и отишъл в пустинята, където се отдал изцяло на християнската вяра. Преданията разказват, че свети великомъченик Мина е покровител на семейството, самотните жени, вдовиците, пътниците, бездомните, сираците, жените, които не могат да заченат, знахарите и лечителите. Мнозина вярващи разказват, че ако човек отиде в манастир, носещ неговото име или се помоли пред иконата му, с истинска вяра и отворено сърце, светецът винаги чува молитвите. За чудотворните му способности се разказват множество легенди. Стотици жени се молят на свети великомъченик Мина да заченат, а след това се връщат в манастира му да кръщават децата си, казвайки: това е чудо. Друго чудо, което прави молитвата към светеца, е да дарява с благополучие семейството и да скрепява разклатените бракове. Много семейства споделят, че молитвата, отправена към свети Мина, им е помогнала да разрешат проблемите си и да дарят нов живот на връзката си. Не са малко и вярващите, които отиват с последна надежда, молейки светеца да ги изцели от някоя неизлечима болест. Няма такъв, който да се е завърнал от храма и молитвата му да не е била чута. Вярващите смятат, че иконата на свети Мина има могъща лечебна сила, която е неизчерпаема, и когато хората силно вярват в това, те получават изцеление. Молбата към свети Мина винаги е чута. Той сбъдва най-съкровенните желания на вярващите в него. В старинен храм Света Петка всеки вторник пред чудотворната икона на светията се чете акатист на свети Мина. Свети Николай Чудотворец, църквата Ротонда, свети Георги. Един от най-обичаните светци в църковния календар е може би свети Николай Чудотворец, заради многото именици на Никулден и прекрасните народни традиции, които се спазват на този ден. Свети Николай се проявил като чудотворец още при живе, когато пътувал с кораб. По време на буря се отворила дупка на трюма и свети Николай успял да я запуши само с един шаран. По този начин корабът не потънал, а целият екипаж останал невредим. На столичната улица Калоян, в църквата Ротонда Свети Георги, се пази икона на светеца. Църквата е най-древният християнски храм в София. Разположена е в центъра на града. Съградена през 4 век от римляните, тази постройка представлява голям култов архитектурен комплекс, който в епохата на средновековието, между 9 и 14 век, неведнъж е бил подлаган на преустройства, свързани предимно с неговата централна част – ротондата. В антична Сердика и средновековния Средец, както са древните названия на София, тя е била християнски храм, посветен на свети Георги, а в 16 век е била превърната от турците в джамия. През 1915 година ротондата била изчистена от всичко, прибавено в нея при превръщането й в джамия. Било съборено минарето, вътрешната мазилка била изчистена и се открила средновековната живопис, състояща се от 3 пласта. След реставрирането на храма, отново е възстановено делничното богослужение и освен като паметник на християнското изкуство, ротондата пак изпълнява своята най-важна функция, за която е била построена преди повече от 1600 години – да привежда хората към Бога. Днес в храма се извършва ежедневно православно богослужение, извършвано на древен литургически език, както и песнопения, които се изпълняват на характерното за древната православна църква източно църковно пеене, известно и като византийска музика. Света Богородица, храм Света Богородица Успение. Чудотворната икона на Майката Божия, наречена Златна ябълка, датира от 1620 година. Зоографът е неизвестен, но според експерти изкуствоведи се предполага, че произходът ѝ е от Атон. Сребърната ризница на иконата е от по-късен период, около 1834 година, и от надписа върху нея Анна К. Георгиус става ясно, че това са благодарни дарители, благо украсили иконата. Много са чудесата, извършени от Божията майка пред нейната чудотворна икона през тези векове.
Едно от тях е свързано с царското семейство. Княгиня Евдокия, сестра на цар Борис III, преспива в храма през 1934 година и оздравява от дълго мъчеща я болест. За благодарност царят дарява на храма мрамор, с който облицоват пода, и едно златно енголпие на чудотворната икона, чрез която Майката Божия продължава и сега да твори чудеса и да дарява рожби на загубилите надежда бездетни родители. Празникът, наречен Златна ябълка, се чества на петата събота от Великия пост. Това е местен празник, свързан с чудо, извършено от Майката Божия чрез нейната свята икона през 1765 година. Това събитие е описано в Санаксар за Златната ябълка от Ананий Клинис, който тогава е бил игумен на манастира Светии Кирик и Иолита. Ето какво пише той. В този ден, петата събота на Великия пост, православните отдават акатисна похвала на пресветата, пречиста, преблагословенна Владичица, наша Богородица и присно Дева Мария, възпоменание на светата чудотворна икона на Пресвета Богородица, наречена Благодатна, която се намира в свещения стар храм в село Воден. Чрез тая света и чудотворна икона, Пресветата Майка, изпросвайки от Христа, ни дарява безбройни благодатни изцеления на телесни и душевни недъзи. Възпоменанието на чудото с неплодната жена, която, като беше закъсняла за празника на Благодетната Богородица Дева Мария, поради дългия път не можа да получи благословен хляб и като счете това за лош знак, редаеше и се окайваше за своята неплодност. Иереят, като чу плача и риданията на жената, много се натъжи и като не намери и троха останала от благословения хляб, разбирайки причината за мъката на жената, смут обхвана душата му. И видя старецът една ябълка, оставена в дар пред светата чудотворна икона, Благодатна Богородица Дева. Взе я и я даде на жената, като благословение, а тя, като прие ябълката, с гореща вяра се успокои. И не след много време жената се оказа трудна. Като се роди рожбата й, от вяра и благодарност към Божията майка, тя употреби много средства и богато украси светата икона, като даде да изкуват една златна ябълка и я дари за спомен на великата благодат. Поменете ме всички, които четете и слушайте този Санаксар, като кажете за мене грешния Ананий Клинис, Бог да го прости и помилва. Храмът на Света Богородица Успение се намира в квартал Горни Воден в град Асеновград. Той датира от началото на 17 век, като е претърпял и две обновления през 1833 година и през 1896 година, когато е въздигнат в сегашния си вид и размер. В нарктиката на храма, от дясната страна на вътрешната врата, има мраморна плоча, която гласи следното. Някога император Юстиниан издигна блестящ храм на премъдростта. Това са само една малка част от чудодейните икони, които се намират на нашата територия и ежедневно помагат на вярващите и изпаднали в нужда. Споделете ни в коментар какво ви помага в трудните моменти. Къде търсите подкрепа, когато нещата не зависят от вас? Не забравяйте да ни подкрепите, като споделите това видео и се абонирате за канала.